преди минути премиерът Николай Денков, както ви съобщих, отговори на въпрос, ще поиска ли оставката на заместник министра на електронното управление Михаил Стойнов. Да чуем и видим какво каза академик Николай Денков пред Мия Димитрова. Когато поискахте оставката на председателя на ДАНС, тогава ни казахте, че след изборите ще решавате за оставката на заместника министра на електронното управление. Тя, оставката му на масата ли е? Аз това искам да получа информация. Със сигурност заместник министъра е направил някои административни нарушения, но тези административни нарушения не са причина за отменяне на машините на първия тур на изборите. Примерно за това, че са използвани лични устройства тогава, когато не е трябвало да се използват лични устройства. Само да обърна внимание, че предните години е било същото на предните избори. Така че тук той не е направил нещо извънредно, просто е трябвало да бъде много по-внимателен, защото този тип административни нарушения бяха използвани, за да се вмени, че в него е вината за отмяната на машините за първия тур. Проблема, истинската причина да се махнат машините е първо, че заместник-председателя на ДАНС не провери информацията, която изпрати, и второ, че изпрати публично без да бъде проверена, така че нямаше време да се реагира, да се види има ли реални рискове по отношение на машините, и оттам това послужи като основание на ЦИК и на политици да поискат отмяната на машинното гласуване. И така, по всички тези въпроси ще си говорим сега, заедно с Стоил Цицелков, Обединение за честни избори, Благовест Кирилов, бивш заместник министър на електронното управление. Обаче ще го попитам дали е от щаба на Ваня Григорова, тъй като вчера ви видяхме и по време на брифинга на Ваня Григорова, показвайки ни протоколи. И Красимир Симонски, шеф на Държавна агенция електронно управление. Бивш шеф. Ето, пак не се справих. Шегувахме се с вас, докато да уточним вашето представяне преди ефир, но да, бивш шеф. Бивш председателство на тази Държавна агенция електронно управление. Благодаря ви, че сте тук, господа. На масата слагаме машинното гласуване с всичките опасения, притеснения, които се изказват през последните дни, включително и вчерашния брифинг на Ваня Григорова. Повод за оспорване също така на изборите са машините. Но да си говорим и за хартиените бюлетини и всички онези пренаписвания и проблеми, които дойдоха от тях. Първо обаче гледам към вас, господин Кирилов. Вчера вие показахте протоколи и дадохте мотив, че ще оспорвате изборите, т.е. че Ваня Григорова ще оспорва изборите, точно заради съмнения. Официален протокол показахте, копия от официален протокол, от секция с номер конкретен, ще го видим в момента и на екраните, в който казвате няма нито един глас за никой кандидат. Представихте това като аргумент да се оспорят изборите, защото такъв празен протокол можело да се попълни с каквито искате числа. Да, обаче колегите, цитирам, колегите от БЪРТ, казват друго. Протоколът от секция с номер Еди кой си е качен, сканиран в сайта на ЦИК и се вижда, че в него Терзиев има 15 хартиени и 163 машини гласа. За госпожа Григорова има 39 хартиени и 44 машини гласа, като в публикацията си в Фейсбук колегите от БЪРТ дават линк, за да отворим протокола, качен на страницата на ЦИК. Това се потвърждава от видеозаписа, пишат те, наброенето в същата секция на 14-та минута и 15-та секунда също са приложили линк. При сравняване на протокол още по-любопитно става, пишат от БЪРТ, качен в сайта на ЦИК и копието показано от вас, се виждат очевидни разлики още на първата страница. Какво е това сега, което показахте вие, което всъщност виждаме като разминаване в данните и в начина, по който е попълнен протоколът? Това, което виждаме всъщност е следствие на проблемите в процеса на обработка на резултатите от гласуването, тъй като това, което ние имаме като данни от протокола, всъщност е официално копие, подписано от всички членове на избирателната комисия и предадено като копие. В това копие, включително на последната му страница от всички документи, то отново е разписано. Тоест този протокол трябва да е готов за предаване за обработка. Същевременно виждаме, че това, което е качено в ЦИК като крайен резултат от тази секция, всъщност е друг протокол, тъй като данни на страниците се различават. Те се различават. На копието на ЦИК, което е качено на страницата, там няма час. В протокол, който вие показвате, има час. Същевременно има други леки детайли. Една чертичка, която липсва като и дължина различни, на протокола на ЦИК, качен на страницата. При вас присъства.
Това означава всъщност, че това, което излиза от секцията, когато запечатва секцията и тръгва за предаване на резултатите, и това, което влиза в ЦИК, са две различни неща. И тук въпросът е, да, в случая може би гласовете са същия брой, но не е ли това само по себе си нарушение? Първо. И второ, колко още подобни протоколи има? Защото в крайна сметка... Вие казвате, че в тази секция, от този официален протокол, няма нито един глас за никой кандидат. Оказва се, че такъв има. Според другото копие на ЦИК официално, разбира което е качено на страницата. Така, това, което е качено в ЦИК като краен резултат, има гласове. Но проблема е, ако от секцията излиза без гласове протокола за тази секция, с цялата комисия, които подписват този протокол без гласове, и изведнъж стигаме в ЦИК, когато той вече има гласове, тези гласове, как може да сме сигурни, че са окей. Тоест някой трябва да гледа видеонаблюдението на всяка една секция, за да е сигурно, че са броили правилно и какво трябва да направим. Това показва всъщност проблемите, един от проблемите в целия изборен процес. Сега аз само се чудя, след като ЦИК качват едно копие на един протокол на сайта си, а вие показвате друг с написан час, който липсва в копието на ЦИК, коя е действителната информация? Господин Цицелков, дайте да разсъждаваме и с вас, защото има проблеми с микрофона, господин Киров, да го оправят колегите, ако може, да сменят батериите и ще ви върна думата. Ами, аз не съм запознат за детайли с този случай, но действително е, показва, това са симптоми, така вече и на едно много сериозно, на един много сериозен проблем. Големия въпрос е, кой протокол е манипулиран? Имаме официален качен на страницата на ЦИК. Големия въпрос е как ще проверим. Защото в България всъщност изборите са изключително усложнени. Независимо машинни или хартиени и начинът на предаване са много усложнени, защото никой няма доверие на никого. И всъщност има страшно много протоколи, процедури, не говоря протоколи хартия, начини на правене на нещата, които да гарантират така, че всички участници в процеса са задоволени с това, което се случва. Така че аз съм, често казвам, съм оптимист, че ще стане ясно какво и как се е случило в тази конкретна на секция. Вече предполагам съда ще реши дали това дава повод да се проверят и другите. Я ми кажете, този протокол, който вчера е показал и господин Кирилов, той първо къде, той хубаво излиза от СИК, къде отива? Питам се, как е възможно да има един протокол, който изглежда по различен начин от този, който финално е качен от ЦИК? Това ние всички трябва да разберем като общество. Не, каква е поредността? В смисъл, възможно ли е да има разлика между протокол, който ни се показва вчера и този, който е качен на страницата на ЦИК? Това не му ли е финалния вариант? За мен е видно, че тази комисия подписва празен протокол. Нещо, което между другото се случвало и преди. Ние все пак делегираме доверието в изборите на тази комисия, на тези хора, които са там. Защо те са решили, аз вече мога само да гадая, но се е случвало, искат да си ходят по-рано, подписват ги. После председателя добавя числата. Защо обаче такова копие излязло официално и е било връчено, наистина не мога да обясня. Трябва да се видят камерите и от вашия ефир искам да призова гражданите, ако може, поне там, където те са гласували, да изгледат видеото за някакви нередности, да видят дали това, което се брои, това, което е отразено, ще бъде някакъв вид контрол, поне да осмислим тези камери, които закупихме. Господин Симонски, специалист по експертизата за машините, ще стигнем до там, но имате ли прочит на това, за което дискутираме и говорим в момента? Имам една нещо, което искам да кажа, и то е за ролята на технологиите във всички тези процеси, включително и политически, каквито са избори. Пак стигаме до тази тема, да. Защото тук, без да имахме видео, без този запис да бъде качен на сървърите, без до него да има достъп онлайн, всеки, който може и иска да провери всички тези неща, ние нямаше да стигнем до нещо подобно. Тоест, тук трябва да поставим и въпроса, научаваме ли си уроците, които технологията ни помага да научим. Защото ако тук излезе нали, цялото това нещо, се докаже цялата тази разлика, която аз поне, което видях от тези копия, се вижда много ясно, това нямаше как да стане без технологията. От тук нататък, ако аз съм в една секционна избирателна комисия и знам, че всичко това нещо ще бъде видимо за всички, т.е. поставяме въпроси за прозрачността, как технологиите ни помагат за тази прозрачност, не бих се осмелил да правя никакви втори протоколи, и трети и някакви други такива неща. Т.е. трябва да разчитаме все повече на технологията, защото тя ще ни как да кажа, подреди всички тези неща и няма да допуска нарушения. Кое са фактите? Онова, което е качено на страницата на ЦИК, или онова, което ни показва един от щабовете на кандидатите за кметове? Господин Цицелков, към вас гледам.
Защото продължавам да се чудя, ако ЦИК е финалната точка, до която стига един протокол, надписан, не надписан, както трябва, няма значение, но това е финалната точка. Вече въпросът е към вас, господин Кирилов. Как така вие показвате протокол, който не отговаря на копието, качено на страницата? Не е ЦИК финал на ето това искам да изчистим, да. Вижте, всеки участник в изборите в секционна комисия получава своя копие. Това е едно от тези копия, които представителя на една от коалициите е получил. След това има протокол, който се председателя там и секретаря носят в ОИК. Тоест това копие спокойно може да бъде надписано. Явно, че има някакво неспазване грубо не на правилата. Проблемът е, че копието няма данни в него. И същевременно обаче в копието първо фигурират подписите на цялата комисия на последната страница и към бележката, която се добавя, за да установят, че това е оригинално копие, също така фигурират същите подписи. Тоест, тук не говорим, че в нашия протокол пише различни гласове като бройки, а в копието няма въобще гласове като бройки. В копието няма гласове като бройки. Вие направихте ли си труда да изгледате видеозаписа, който колегите от Бърт, пак ги цитирам, са посочили като минута и секунда, в която се чува и се вижда как се броят тези гласове и се оказва, че оборват твърдението ви за наличието на гласове и за единия и за другия кандидат? Тук не оспорваме разлика в гласовете в случая, просто липса на това и всъщност нарушение на методическите указания на ЦИК от секционната избирателна комисия най-малкото. Това основание ли за оспорване на изборите? При положение, че както в случая наблюдаваме в София, разликата, която е в рамките на 5000 гласа, ако има съмнение, например, за едни 8000 гласа, т.е. това би променило резултата от вот. Ако имаше съмнение за 5 гласа, 10 гласа, е едно на ръка. Но в случая, когато е толкова малка разликата, че всеки един такъв протокол, когато се вземе в цялост, цялата сума от тях, могат да променят вота, това би трябвало да е значимо, би трябвало да се обърне внимание. Защото вчера чухме дори и самия господин Терзиев, който каза, че и той знае, че има секции, където е получил 0 гласа, което показва, че явно проблем има. Нормално ли е, или поне аз оставам с такова впечатление, че всеки един член на СИК може да има копия от един протокол и да си го пише както си иска и да го даде на някой си щаб, независимо кой, дали е на госпожа Григова, дали е на Терезиев, дали сме на други избори, няма абсолютно никакво значение. Един от щабовете да излезе и да покаже един надписан протокол и да стане невероятен скандал, защото е скандално, когато видиш разминаване между това, което е качено на страницата на Централната избирателна комисия и това, което ти се показва в ръката. Тоест, аз като един член на СИК мога да си напиша: е, тук имам 50 гласа за еди кой си и това съм го направила в 20 часа приключено подписано с всички подписи, обаче след това да си го доподпиша и независимо кой щаб да излезе и да го използва като наистина официален документ, защото и вие може да сте били подведени, допускам. Така, нека се върне малко назад. Всъщност, когато се дава копие, освен копието, което е чисто копие, към него се прикрепя една бележка, на която отново се подписват всички членове на секционната избирателна комисия, че това копие е всъщност истинското. Сега, тези членове на секционната избирателна комисия не са от една партия, те са от всички партии. Което означава, че тук, ако искаме някой да е направил нарочно нещо различно, означава, че има договорност между всичките партии да направят това, което е много ниско вероятно. А на този протокол с химикал ли е писано, извинявайте, копието? Да. Това може да се направи после от човека, който ви го дава на практика. Не е ли така? Може да погледнем и други партии дали са получили копия от този протокол. Не, аз не да ви обвинявам персонално в никакъв случай. Опитвам се да разбера как се намираме в ситуация, в която се разминават официалното копие, качено на страницата на ЦИК и друго, което се показва от щаба. И аз да съм, и аз ще се зачудя защо така изглежда този протокол. Предвид, че официален документ с всички реквизити за това, както на секционната избирателна комисия... Но липсват данни, които имате вие на вашия протокол и тези данни не са вписани в точно така. Тоест, протокола на ЦИК, качен на страницата. Това е въпросът. Именно за това смятаме, че трябва да се направи пълна проверка на всички протоколи, всички секции. Добре. Защото колкото повече такива проблеми има, това показва всъщност недостатъците на изборния процес от една страна и от друга страна показва, ако говорим дори и за машини и за хартия, че всъщност тук машините не са проблема, а човешкият фактор, както показа и целият процес по удостоверяването. Тоест, вие нямате проблем имате ли проблем с машините и ако да, какъв е той, за да препарати топката към господин Симонски? Проблем с машините нямаме. Аз лично винаги съм гласувал на машина. Освен това, може би знаете, че всъщност... Заместник министър бяхте... И в Народно събрание подкрепях винаги машинното гласуване. Смятам, че това решава доста проблеми, но когато
унищожим доверието в него, когато цялото удостоверяване се прави в пълна непрозрачност и в липса на прозрачност, това унищожава доверието в него. Както и сега виждаме втория път удостоверяването, което се случи в тъмните нощи, всъщност не е редно, когато дава грешка машината, т.е. създаваме хеш-кода, отдолу пише грешка. Същевременно обаче никъде в доклада не се пише на Министерството на електронното управление, не пише, че имало такава грешка. Обаче те казват, имаше недостатъци при генерирането на това нещо от експертите на ЦИК. Но не пишете, казаха ли им, оправиха ли, какво се случи. Тоест има недостатъци, но ние го приемаме така. Този скриншот, между другото, той се разпространява. Хеш-кода не е нещо, което не е би публично. То се качва на страницата на Министерството на електронното управление. Господин Симонски, давайте вие сега конкретно. Като се даде грешка, пък за удостоверяването имат опасения от щаба на госпожа Григорова? Че по тъмните часове на деня се случва това? Въпросът е поставен от няколко гледни точки, от няколко перспективи. Общо взето, така както би трябвало да бъде машинния вод, така както трябва да бъде удостоверяването на машините, там нещата са подредени доста добре. Това са вече шестите избори, ако не се лъжа, които се правят с машини, започвайки от април 2021 година, когато бяхме шампиони 2021 година. Три парламентарни избора бяха тогава. Тогава за първи път машините бяха удостоверявани, създаде се методиката, всички тези неща. Би трябвало през следващите години това нещо само да се усъвършенства като процедура, така че всякакви такива, как да кажа, недоглеждани, малки проблемчета да бъдат отстранени. Хеш-кода беше въведен като решение, което позволява именно да не се случват тия неща, които ги видяхме с хартията преди малко. Няма как да има два различни протокола. Има в случая, ако тези протоколи бихме могли да ги цифровизираме, да им сложим един хеш-код, те няма как да се поправят от тук нататък. Същото беше с въвеждането на хеш-кода, за да можем ние общо взето да вземем един пръстов отпечатък на този софтуер, който е проверен от много експерти. И между другото, експертите бяха на много високо ниво, които ние поканихме тогава. Пък и сега това нещо продължава като практика. Се канат външни експерти с много висока експертиза. Аз изпомням, че по наше време ние даже помогнахме на оригиналните програмисти на софтуера, дори да си поправят някои грешки вътре в софтуера. До такова ниво се стигна вътре. Направили сте едно добро? Мисля, че да, не само за България. Точно това имам предвид. В този смисъл, всякакви съмнения в машинното гласуване, според мен, трябва да се адресират по подходящ начин, да се отговарят абсолютно всички въпроси, които възникват, всички съмнения, които възникват. И това, което се е случило с тази картинка, която беше снимана, също трябва да бъде отговорено. Защо се е получило подобно нещо? Между другото, аз като гласувах, кода беше същия. Аз си запомних последните 4 цифри и те бяха същите. Тоест, аз съм гласувал със същия хеш-код, с който беше обявен. Но възникват въпроси, след като излезе от това нещо. Къде е допусната грешката, за да излезе такъв резултат? И на това нещо трябва да отговорят експертите, които са били включени в екипа. За да разсеем съмненията, или пък ако има аргументи и резон да има съмнения, къде може да е грешката? Тази грешка на практика може ли да манипулира вота ни? Поред мен не, но това нещо първо трябва да се отговори, защото е много важно какво се случи по време на удостоверяването. Дали е пропуснато да бъде въведен този код, за да може той да се сравнява с себе си. Дали е допусната някаква друга грешка. Дали е липсвал този файл, с който трябва да се направи сравнение. Всички тези неща трябва да ги кажат експерти, които са участвали. И според мен трябва да се обърнете към тях да дадат необходимите обяснения, защо се е получило така. Да, търсим ги. Господин Кирилов, гледам отново към вас. Понеже сте заемали длъжността заместник министър на електронното управление, вие удостоверявал ли сте машините в някакъв момент? В смисъл, правили ли сте го като извършване на процес? Да, когато аз бях заместник министър на електронното управление, извърших удостоверяването на машините. Ръководих екипа за удостоверяване. Тогава проблеми имаше ли някакъв? Проблемите всъщност бяха същите както до сега. Т.е. това, което чуваме, че по-късно се дадаха машините от законово установения срок, т.е. тези 20 работни дни, а не 20 дни, както казват от Министерството на електронното управление. Ние ги получихме едва 9 работни дни преди изборите.
Тоест, срокът отново беше много кратък. Заради това, тук казвам, важно е правилното планиране на процеса, така че да се справим на време. Защото когато всичко беше свършено на време, беше изпратено към ЦИК на време, те дори да имаха някакви претенции, щяха да бъдат оправени на време. А когато подпишеш, след като вече те са взели решение, че това няма как да се случи, ние гоним събитията. Което показва всъщност, че тук не казваме, че проблема е в машините. Проблема е, че някой не си е спазил процеса за удостоверяването. И чрез неспазването на процеса за удостоверяване, първо дава възможност да се атакуват, и второ, всъщност руши доверието в целия изборен процес. Повторете пак, къде е вашия аргумент, че не е спазен процеса по удостоверяването? Кое визирате конкретно? Отново да го кажете. По време на довереното изграждане, което се генерира самия хеш-код. Така. На снимката, която за грешка се качва, точно така, отдолу има грешка. Това предходните пъти го е нямало като показано на екрана, т.е. би следвало в доклада да се опише. При създаването се получи грешка. Тази грешка означава 1, 2, 3. Добре, ако се отстранили, трябва ли да се оповестява всяка една грешка при удостоверяване? Това е един процес. При всеки един процес на сертифициране би следвало всяка една грешка да бъде описана, особено грешки, които се случват по време на критични процеси. От кого се описва това? Това трябва да бъде описано от екипите на Министерството на електронното управление, като самото изграждане се извършва от експерти на ЦИК. Тоест, ако експерта на ЦИК е сбъркал и е направил нещо така, че да се получи грешката, не би следвало Министерството да приемат цялото нещо като пакет софтуер, преди ЦИК да отстрани тези грешки. И пак задавам въпрос, който зададох и на господин Симонски. Това поставя ли под въпрос манипулирането на нашия глас през машината? Въпросът тук е друг. Спазен ли е закона? Тъй като ако не сме спазили закона, дори всичкото останало накрая, кажем, да, някакси го направихме някаква стъкмистика, така че да работи, но като не е спазен закона, всъщност има проблем. Но на фон на това, че бяхме в избори, изборите минаха, е хубаво да се уточни и това. Ако, тази грешка може ли или не може в крайна сметка да манипулира гласа ни? Въпреки, че това са едни принтери, всеки като гласува си поглежда разписката, ако не е неговия кандидат, който е избрал, едва ли ще си пусне гласа в урната, но това е друга... Нека го кажем така. Ако грешката означава не спазване на закона, т.е. удостоверяването да не е могло да бъде извършено поради това, че тази грешка означава, че всъщност, например, довереното изграждане не е свършено както трябва по процедура и не може да започне самия процес по удостоверяване, това означава, че машините не би трябвало да са допустими на последните избори. Разбрах. За вас проблема е в това, че не е спазен закон, а не, че има някаква опасност да е бил манипулиран вота на един или друг български гражданин. Едното буди съмнение за второто. Второ, трябва да го кажа от съда, разбира се. Как ти първо? Господин Цицелков, финални думи. Това, което искам да кажа, че... Добавете за хартиените бюлетини. Това ще ви кажа. Прекалено много се вглеждаме тук в технологиите. Действително, ние трябва да ги развиваме. В момента участваме в конференции, за съжаление, че ЦИК не участва, но български организации участват за въвеждане на изкуствен интелект в изборни технологии, в обработката на данни. Европа се занимава вече с това, щатите също. А ние все още се вглеждаме в едни такива малки детайли, които много отдавна трябваше да сме изчистили. И за мен е много лош знак, че сега фирмата изпълнител излезе с някакви данни за комуникация с ЦИК, за някакви пак технически спецификации, за роки, за хартия. За хартията, да. Да, на което единственият отговор, който комисията ни даде, беше, че те нямат право да говорят. ЦИК трябва да отговори на тези въпроси. Разбира се, това, което казва, всичко трябва да е прозрачно. И този случай, за който господин Кирилов говори, всичко това трябва да е прозрачно, и за което господин Симонски спомена тези процеси. Там се говори и за пари. 3 пъти и половина по-скъпи. Трябва да сме много добре запознати с всеки един детайл. Според цяла норма, пак казвам, цитирам тях. Ние като общество дължат ни отговор, институциите отговорни, и просто искам да кажа, че когато говорим за неспазване на духа на закона, аз наистина не знам защо не говорим достатъчно за тези паравани, които трябваше да имаме. Ние имахме тъмни стаички, за които и лично в моите социални мрежи виждах как хора си снимат гласовете на тези избори. Тоест, законът е казал, искаме параван, който да не позволява тези порочни практики. Ние имаме тъмни стаички. Едно такова нещо изкривява вота много повече от... Финални думи от вас, като господа, ще ви поканим още веднъж със сигурност, защото те първа ще се отваря дискусията и своевременно и изборното законодателство ще бъде пипано, доколкото разбирам от парламентарно представените партии. Финални аз думи. Бих внимавал с изкуствения интелект, защото имаме проблеми с естествие. Все още. Иначе съм твърдо привърженик на технологиите. Те доказаха, че правят процесите много по-прозрачни. Можем да ги контролираме с различни технологии, начини. Видя се, дори хартиените бюлетини могат да бъдат контролирани с помощта на тези технологии. Тези видеозаписи и записите на сървъра, възможността всички да могат да проверят всички тези неща. Че видяхме какво се случва по места, абсолютно. Не навсякъде, но абсолютно. На места.
По-скоро като пожелание следващите избори, вече да не го виждаме. Тези секционни избирателни комисии, като видяха какво се вижда с тези видеа. Да са на щрек, дали ги снимат или не? Не само на щрек. Просто да си спазват както трябва методиките, правилата. Опитвам се с чувство за хумор и усмивка да завършим. Господа, благодаря ви. Наистина са доста сериозни и кризисни тези всички данни, които излизат. Социалните медии допълнително също допринасят, за да стигат до повече хора. Истината е, че доверие в изборния ни процес като цяло сякаш липсва или е много-много ниско, което би следвало да се поправи в някакъв момент. Да видим дали ще успеят и законотворците ни. Благодаря ви. Ще ви очаквам отново и тримата в студиото ни. Новините с невероятно закъснение, за което се извинявам, уважаеми зрители.